Здравейте! В това видео ще ви покажа как се тестват възможностите на процесора и RAM паметта. За целта ще използвам два софтуера. Единият софтуер е Performance Test. От меню Tests ще дам All CPU Tests. Ще стартира всички тестове, които са за тестване на процесор. Тестването на процесор е тест колко операции в секунда може да извърши процесора. След теста на процесор ще направя тест и на паметта, тъй като работата на процесора и работата на паметта са свързани. След като приключат всички тестове, се показват резултатите от всички проведени тестове. Виждате какви експерименти са били направени с процесора. Сега ще направя и тест на паметта. Отново тест memory. Отново ще изчакам да преминат всички тестове. След като теста на паметта приключи, отново се изписват резултатите. Отново от всички проведени тестове, с каква скорост се записва и с каква скорост се чете в паметта. Общ резултат от теста. За процесора също има общ резултат от теста. Отново, на базата на тези резултати, вие може да сравнявате работата на вашия процесор и памет с работата на други процесори и памети в определени за това сайтове, които ще намерите в описанието на видеото. Другия софтуер, който използвам за тест на памет и процесор е Everest от меню Tools, Cache и Memory Benchmark. Когато му дам старт, ще започне да тества скоростта на четене, написане в паметта и в кеша на процесора. Тук ще се покаже информация за самия процесор, работната му честота, умножител, работна честота на шината, работна честота на рамта, отношение на рамта към шината, което 12 към 6 може да се приема за 2 към 1, което означава, че тези 400 МГц са 800. Информация за типа памет, за чипсета и информация за дъното. В момента вървят тестовете. След като приключат тестовете, отново се виждат резултатите, като те също могат да бъдат сравнени. Другият тест, който ще използвам, е тест за стабилност, като ще натоваря централния процесор и паметта, всичко без хард диска, и ще следя натоварването и съответно температурите. Ако те почнат да стават прекалено високи, значи компютърът има нужда от почистване на радиатори и вентилатори и смяна на термопаста. Стартирам теста и започвам да следя резултатите. Знам, че пределната температура, до която може да работи моя процесор, е 100 градуса, така че ще гледам докъде ще стигне температурата, като над 80 градуса вече не е хубаво да работи. Съответно, в момента е на пълно натоварване и това е най-лошия възможен случай за него, така че трябва да проверим колко градуса ще се достигнат. След 10 минути работа под стрес или на пълен капацитет на процесора, температурите са се повишили средно с по 10 градуса, което означава, че системата работи изправно. Ето и статистика от теста. Стартирала е при температура 39 на едното ядро, в максималната си точка е била 49, от 43 минимално на второто до 51, средно 46-49. Температурата на дъната платка се е повишила с 1 градус. Приключвам теста. И това беше видео как се тестват процесор и RAM памет на компютър. В описанието ще намерите популярни сайтове за сравняване на резултатите от тестовете. Благодаря ви за вниманието.